Здравейте, нека ще ви покажа как да сложите линк отдолу в описанието. Изберете си някой канал. Виждате и 3 точки, натискате споделяне. После натискате това тук. Така. Излизате. Изберете някой клип. Ще избера ето този. Пишете си някакво заглавие на клипа. Така. И тук пише някакви си букви. В моя случай аз ще напиша Ранго. Ето. После слагате 2 точки, една под друга. После задържате и пускате. И тук ви изгледа поставяне. Натискате го и ето. После се го изпращате със самолетчето и готово. И това беше всичко от моя клип. Надявам се да ви хареса. Ако искате още, не забравяйте да се абонирате за моя канал и да ударите един мощен лайк. До скоро!